Тази енергия ще може да се използва за производство на електричество, защото ние откриваме по-добър начин за производството на електроенергия, което ще отнеме най-много 1-2 години. Може би в малко по-далечно бъдеще тя ще може да се използва за захранването на кораби, влакове, автомобили, дори и самолети. Тая история тръгна по един такъв ненаучен начин. Обявява се публично някакъв грандиозен резултат, който ще спаси човечеството, а научната страна просто я няма. Нищо. И сегашната физика се базира на постулати, на уравнения, на възприятие на аксиоми, които са потвърдени с така наречения копенхански формализъм. Това става в началото на миналия век, а пък е известно, че преди това се е считало, че пространството съдържа етер. Напоследък все по-често ни заливат прогнози, според които енергийните ресурси на планетата свършват и човечеството е изправено пред глобална енергийна криза, която ще ни върне в каменната ера. В отговор на това изобретатели и учени от цял свят предлагат своите решения за евтина и безопасна енергия. Един от тях е италиански учен Андреа Роси, който твърди, че е създал технология, при която с подаване на малко електричество конструираният от него реактор излъчва енергия, достатъчна за отоплението на средно голямо жилище. Роси твърди, че реакторът му може да се самоподдържа в продължение на часове, без намесата на външен енергиен източник. По думите му, в основата на изобретението е смесването на нанопрах от никел с водород, който се подава под налягане в реактора. Изобретателя не разкрива изцяло точно как работи устройството, но казва, че при смесването между водорода и никела се извършва ниско енергийна ядрена реакция, при което се получава мед с отделяне на топлина до 10 кВт. Предпочитам да го нарека нискоенергийна ядрена реакция. Има ефект, който издава наличието на такава реакция. Не съм сигурен, че имаме истински синтез, но открихме следи от 511 киеви гама лъчи на изхода на процеса, които са емисия на позитрон и електрон, а електрона е продукт на протон, превърнат в неутрон. Така че, може би, има някакъв вид синтез в реактора, но не мисля, че това е главният енергиен източник на процеса. Може би заради това, че Андреа Роси първоначално нарича технологията си студен ядрен синтез и не дава конкретно обяснение за точните процеси, които протичат в реактора му, научната общност по света, а и у нас, се отнасят скептично към откритието. Според ядрените физици, сливането на атомни ядра, при което се получава ядрен синтез, е възможно само при високо налягане и температури от порядъка на милиони градуси. По естествен начин това става в Слънцето, където и в другите звезди, където температурата е от порядъка на 10-15 милиона градуса и плътността е доста голяма. Поради тази причина се доближават ядрата и непрекъснато се поддържа процес на сливане. От 2006 година няколко държави, включително и България, разработват първата термоядрена централа във Франция. В проекта, наречен ИТЕР, са вложени над 10 милиарда евро. Според научните среди този метод е единствения, който може да осигури безопасна и безкрайна енергия за човечеството. Горивото на такъв тип централи е плазма, получена от термоядрен синтез между изотопи на водорода. Проектът е на път да се забави, тъй като плазмата за момента не може да съществува дълго време. Но удържането на плазмата в този тип устройства, които са с магнитно удържане, наистина в момента е доста кратко. Целта на проекта ИТЕР е да постигне едно по-продължително удържане на плазмата, като на първия етап, който се предвижда някъде за 2019 и 2020 година, се очаква да се получи самата плазма, той да работи това устройство до към 2034 година и през това време да се постигне и цикъл на работа, който е, така да се каже, непрекъснат. Тоест да може да се самоподдържа този процес и само да се внася допълнително гориво.
нагряването, което се получава вътре, да нагрява това гориво и да прави процеса на термоядрен синтез. Въпреки че постигането на контролиран термоядрен синтез да е планирано за обозримото бъдеще, ядрените физици не се съмняват в неговото приложение. За разлика от термоядрения синтез, студеният синтез не намира подкрепа в научните среди. Такава реакция по принцип не е възможна поради енергетически съображения. Тоест масата на протона плюс масата на електрона е по-малко от масата на неутрона и недостигащата енергия е от порядъка на 1,2 мегаелектронволта и такава енергия почти няма какво взаимодействие да добави към електрона, за да проникне, за да се получи такава реакция. Ядреният синтез се състои в това, че вие трябва да доближите две заредени еднакво частици, например два диотерия, това е два протона с по един неутрон, и ако ги доближите достатъчно близо, те ще се слеят и ще образуват нов тип елемент, ядро на нов елемент, хелий. При това се отделя огромна енергия. Но за да направите това доближаване, вие трябва да засилите твърде много двете ядра първоначални, за което единственият известен практически начин е да нагрееме веществото до висока температура, при което топлинното движение позволява на частиците да се сближат и да почне ядрената реакция. Възможно е да се използват и други методи за ускоряване на тия ядра, например на ускорители. Но това е, как да кажа, многократно по-скъп от гледна точка на загуба на енергия метод. Така че студен ядрен синтез е възможен, само че въпросът е на каква цена. Това, което ние искаме да постигнем, е синтез, който да дава повече, т.е. процес, който да дава повече енергия, отколкото е вложена в неговото иницииране и поддържане. За сега единствената възможност, която ние виждаме, е нагрята плазма, т.е. горещ ядрен синтез. Никакви досега, поне, идеи за това как може да се получи повече енергия, отколкото е вложена, без да се използва нагряване на работното вещество, не са ми известни поне на мен. Според българския физик доктор Стоян Съргойчев, който повече от 10 години работи в Канада, процесите в реактора на Андреа Роси имат своето логично обяснение, но съвременната физика не може да го посочи. Известно е, че преди 20 век се е считало, че пространството съдържа етер. В началото на миналия век обаче, понеже не са били обяснени свойствата на етера като модел, като физически модел, се е решило да се почива на математически приети постулати и аксиоми и започва да се развива физиката като на базата на математически уравнения. При това обаче се получават на редица необясними неща и нелогични обяснения, например в квантовата механика, които обаче се премълчават. И всъщност това е една от причината, заради която студеният синтез не само не беше предречен, но и до последния момент официално се отричаше от официалната наука, че е възможно да се получи енергия. Андреа Роси не показва на демонстрацията как е устроен неговия реактор, както и не разкрива цялата информация за протичащите в него процеси. Италиански учен не позволява независими научни екипи да повторят експеримента му, което става и повод за спекулации в научните среди. Трябва да обясните какво правите и да дадете достатъчно информация, други да могат да повторят вашите резултати. Тук обаче се намесва, както виждам, ноу-хау, желание за печалба и така нататък, което дълго време ще води до съществуване в, как да се каже, в зоната на здрача на тия
твърдения и експерименти. Този човек, Роси, си е създал фирма и всеки може, имало голяма опашка, да му даде $1000 и да чака след 3 месеца едно приборче с размер на кутия за обувки. Да, което ще ви реши за винаги проблемите. Бил го представил предложението в Брюксел, ама там го попитали, а има ли електромер? И като разбрали, че няма електромер, т.е. никой няма да получава пари след като си купите това от вас за вашите енергийни нужди, казали, че няма да го приемат. Сега, това мирише на истина, но е спекулация по същество. Не бива да се използва думата шарлатанство. Просто може да се използва други думи. Оптимизъм, наивност, голямо желание за нови източници на енергия пред предстоящата световна енергетична криза и така нататък и така нататък. От друга страна, другите пък може да са прекалено скептици. Ядрените физици, специалистите по плазма. Защо? Защото има си горещ термоядрен синтез. Хвърлят се много пари там. Система Токомак. Даже във Франция правят цяла електроцентрала на този принцип. Може би след 20 на години ще я пуснат в действие. И изведнъж, след тия сложни, свръхскъпи неща да се получи нов източник на енергия, някои предлагат толкова евтин и достъпен източник. Някак си звучи невероятно. Съществува теория, която по математически път все пак доказва съществуването на студен ядрен синтез. В основата й е залегнала тезата, че ядрото, протоните и неутроните на атомите не са сферични частици, както се приема в момента, а имат своята структура и форма. Защото при теорията, която аз разработих и дойдох до структурата на атомите, аз съм го показал това даже в отделен атлас на атомните структури, се вижда, че стабилните елементи имат строго симетрична структура в атомите, докато нестабилните елементи, ако нямат такава структура, те имат много късо време на живот, разпадат се и това е радиация. А пък енергията, която се отделя, съгласно моята теория, тази енергия се намира в структурата на пространството. Но това е нещо основно, от което аз започнах моята теория, за да достигна до структурата на частиците и на тези процеси. Потвърждение, че реактора на Андреа Роси функционира, дават от НАСА. Според техните заключения, явлението в устройството на Роси, макар да протича с отделяне на минимално количество гама-лъчи, не е точно студен синтез. По-скоро ставало дума за резонанс на водородните молекули в кристалната решетка на никела, при която се отделя огромна